Ето ма. Сега, пак ще се оплаквам. Този път. Сега, понеже се качвам, нали, филмчетата и гледам, нали, гледанията и на този, заради Ергенския квест, нали, сега се качвам видеа с себе си, нали, с такива, нали, в стил влог, къв ми е живота, нали, нали, и това ми е заради Ергенското приключение. И обаче канала ми е направен да показвам, да разигравам образователни игрички. И нали, сега отскоро, нали, с китарата, ето, примерно, дали хората се казват, трябва да вършим нещо полезно. Обаче, гледанията на тъпата ми мутра са повече, нали, не са много, примерно 30, но на филмчетата с там образователните игрички имам примерно 3. Нали, или някакво такова. И, нали, супер е глупаво това нещо. Защо да правим полезни работи? Защото след като... то не че никой няма да ги види, нали? Но просто на хората са им по-интересни такива някакви в стил, може би, там как се казваш, и предаване. Дето някакви хора в една къща и ги гледат какво правят. Понеже отскоро, нали, гледам телевизор и пак преди само съм знаел, че има някакви такива работи. Как се казваш, че предаване? Някаква камера, Big Brother, Big Brother. Тъй, че... такива неща ме тревожат напоследък. Ама нали днеска си пуснах там нещата, тъй че сега имам време да се занимавам с глупости. И тъй. Айде, чао, чао.